Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5, където ви предстоят мини-игрите Bomb Runner, The Weakest Link и Лавина от коли. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. Освен това може да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в OZON.BG и ARDES. А сега, приятно гледане! Мале тия гадни бомбички. Кой ще бъде първи бомба? Окей, не съм аз, това е добре. Уу, някой падна от картата. Себаст! Абе, я не ме удряй. Турбо, бягай, бягай! Не, и двете бомби идват от двете страни. Окей, окей, жив съм за момента. Така. Айде, гърмете, гърмете! Не, това не ми харесва. Бум! Ай, аз съм бомба! Я вземай! Касто тупка! Това не ми харесва, това беше карма. Турбо си замина още в началото, браво, турбо, браво. Чакай сега, къде е бомбата? Мале, едната падна, окей. Остана само една, супер. Малко почивка. Какво екстремно начало само. Бум. Туник, не! Далеч! А, така, супер. Нека се върнем сега. И двете бомби са там. Ох, ох. Какви сблъсъци, само гледай ги! О, горкичките! Лошо им стана. Чао, чао! Опа! Не, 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 не! Ох, лошо се обърнах, това не трябваше да става. What? Колко човека си заминаха? Ами, доста, те повечето паднаха от картата. Останахме 11 за 0 време, човек. Това е най-бързият Bomb Runner, на който съм бил. Айде, той е падна! What? 10! А, не, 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 не. Този иска да скъси от тук. Няма да стане работата. Така, окей, не съм бомба. А, едната падна. Само една е в момента. Да. Това ще бъде изи. 7. Скоро влизаме в топ 5. Айде, аз ще карам зад някой. За да му я дам случайно, ако се падна. Да, паднах се. Айде, взимай. О, не! Той ме пипна пък. Гад, мръсна. Не трябваше да. 5 човека. О, нямаме време, хора. Нямаме време, таки. Взимай. Айде, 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 бягай, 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 бягай. Бягай, че двамата гонят. Не, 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 не. Ще посещат от другата страна. Няма, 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 споко, споко. Няма, няма, няма. А, не! Ама пак си ти. Чарлито. Гони го, гони го, гони го. От другата страна, бягай на другата страна, точно така. Чарли! Ласка, май френд. Не, разминахме се! Предсакани! Това ще му я даде май. Я да... Горе, назад, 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 назад. Няма как. Айде и двамата. Рип. Чарли, печели. Не, чупек! Ужас! Нищо, поне съм в топ 3. Вау! Как ни измами само. Втори рунд. Айде. А, аз съм бомба. Опа, заповядай. А, мерси отново. Мънкито беше. Чакай. Иванчо. What, удари го и не му я дадох. А, така. Къш, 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 къш. Кола, потегли бе. Мале, не искаше да потегли. Не, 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 обърнах се, обърнах се. Я дайте малко да се скрием ето тук. Така, да починем. Ух, готово. Бомба зад нас. Не. Човек, къде е бомбата? А, той е само една. Не, не виждам. Само една е. Добре. В центъра са, Севастия взе. Предава. И той е пич май не играе обаче. Ох. Той ще седи. Не, нека си седи. Явно не му се играе. Окей. Okay. Предадоха ми. Не питай. Той директно се хвърли, толкова се оплаши, че... Той не се хвърли, аз го хвърлих. Гад! Добре, дишам, дишам. Нещо, всички са започнали да играят много подло, обаче ми се струва. О, бомбата е до нас, бягай, турбо, бягай, бягай. Една беше. Така. Той е идва от сам, другия е в центъра. Аз ще тръгна ето на тази страна и им се изплъзнах. Идеално. О, не. Този идва, този идва. Така. Айде пак на тук.
Изи пизи! Не! Мале! Ох! Чакай, че как ме блъскат! О, бомба съм! Не! Дадоха ми я! Взимай вайпаре! Къш, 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 къш! Уууу, колко гадно го изблъсках само в центъра, добре! Спокоен съм, спокоен съм! А така, Чарли да умира! Лош Чарли! Ей, предаде я! А не, не, ай! Не, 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 не! Бум! Бум! Къде е бомбата? Човек! Трупът, защо караш зад него? Окей. Това е по-добрия вариант в случая. Чакай, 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 че... Нещо стана тука. Добре. Измъкнах се. Този ми взима от буста обаче. Разкарай се, приятелю. Бум. Къде са? А, от другата страна. Махи се, махи се, махи се, махи се, махи се. Ааа, трупо! Не! Та си го на черлите. Гони си го, гони си го, а така. 7 човека. Единя се хвърли, само турбо остана. Добре. Така е по-лесно. Малко спокойствие за нас. Гадост! Гадост! Трябваше теб да... Ето ги тези, ето ги тези. Чакай, чакай. Определено трябваше теб да... А, не, не, не. Млък, млък. Нищо, следващия. А, Чарли, не, така няма да се разберем. Чарли! Чарли! Как го тролнах? Как го тролнах? Yes! Yes! Преди второ място, мога ли сега първото? Спокойствие! Спокойствие! Този падна! Добре, само един, да. Така. Давай, Васе. Улесниха ме. Давай, Васе, можеш в последния момент да фелнеш. Не, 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 не! Мачкай! Айде! Уху! Йес! Той е тука, нещо ме дразни! Опа! Извинявай! Чакайте, че сега ще имам карма. Някаква муха пред мен, турба! Кажи турбовете. Не, не, не! Изчезвай. Спирачка. Мале, мале. Това не беше най-добрата идея. Абе, колата ми няма мощност. Тук в началото няма как да се умре. Ох, мерси, че ме обърна. Каза до дупка. Влизаме без проблем. Ао, турбо, какво те правят? Удри! Чарли! Дръж се, моето момче! Чакай, че се стоника тук. Мале, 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 мале! Какви животни само! Кой падна, кой падна? Трубо, ти си на косъм! Ох! Топич ми направи рампа! Не, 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 Здравей, Нутри! Чао, Нутри! Охо, тука ще умрат доста! Айде! Ау, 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 ау! Не, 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 защо едно, защо едно? Толкова е далеч единицата! Каз! Три, две... Мале! Влязох! Бум! Туник? What? Човек! Туник е най-големият късметлия на света! Вау! Вау! 4, 4, 4, 4, 4. Трябва да влезем. Айде. Бум, кой умря? Не и турбо. Абе, какви са тези зелените? А, има още живи. Окей. 8 човека, хайде, хайде. Това го мога. Вярвам. Вярвам в себе си. 3, 2, 1. Игра, вътре съм! Добре. Едвам, едвам стигнах. Турбо, избери си число. 2.
види тос къде прелетя. Кой е въпрос на късмет? Ти ви по-близо към двойките. Уууу, добре бе! Е, ама те и другите ще влязат. Спечелих! Спечелих! What? Турбо! Ще се ти да ме слушиш. Окей, мерси. Ах, искам да го направя от първия път и да си почивам, защото това е много-много ужасно. Винаги ми се плача от него. Малко. Е, много, я, да, аз ще изчакам. Така. Много мраз някой отзад да ме избута веднага. Универсаре, не айде. Така. Аз скачам и да видим. Не. Хора, трябва да го направим от първия път, иначе не се брои. Замина, замина! Един единствен път съм го правил от воле. Оп, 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 оп. Така. Някой мина ли го? Добре, справям се чудесно. Нищо, ако не от първи, от втория. Ама колите много бъгват, мале. Наплюх се даже. Оп, оп. What? Аз съм зад Руми, мале. Не. Тази кола беше под земята. Опаля. Ай, тази скочи от земята. Хайде, хайде. Не бе, няма такива от земята. Аха, няма. Добре, аз го минах. Не мога да повярвам от втория опит. Чудесно. Изи. Вау. Не мога да повярвам колко добре се справих днес. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!